Има ли правилен начин, по който човек да манифестира? Следвай страта на сърцето. Още звучи като клише. Религиите, на секса, на парите, на бизнеса. Тъпта му е лесно. Айде, млъкни малко, имаш две уши, една уста. Слушай малко повече. А повечето живеем, все едно сме безсмъртни. Какво за теб е любов? Ами за мен любовта на този етап, казвали сме толкова пъти, обичам, а то накрая само бич. Един от най-популярните им хитове All we need is love. Ми не е вярно. All we need is кислород. Си забравих мисълта. Да. Здравейте, любими хора! Много съм щастлива да представя днешния ни гост, защото аз съм голяма фенка. Днес, между другото, сме 3 психолози на едно място и хора, които наистина разбираме от духовност. Много съм щастлива да представя Еленко. Хубаво представяне, благодаря ти и добре двойно благодаря. Добре дошъл при нас. Добре заварим. С теб има много за какво да си говорим. Много неща, които аз и ти възприемаме света, който ни заобикаля по един начин. Аз може би затова толкова много те харесвам, защото дълбочината ти на мисъл и дълбочината на възприятие за мен и психичното здраве е много важно. На това как възприемаш и как материализираш в живота. Аз имам много въпроси към теб. Но да, представяме Наталика. Аз ми ще гледаме сега да се побереме в час и половина-два. С многото въпроси. Наистина благодарност и каквото решите без каквито и да ограничения. Започнахме с... Чуваме ли се така? Чува. Започнахме с трансърфинг. Какво за тебе е тази дума? Какво за тебе означава трансърфинг? Нещо много любимо. Дойде 2004 година, 2005. 2004 в свободния интернет започнаха да се прокрадват текстове и на руски, и на автора Вадим Зеланд. Обожавам го. Нещо, което много ми събра пъзел от години търсения, осъзнавания. И до ден днешен, ако трябва да имам класация за хора, които най-много са ми повлияли с творчество, категорично Вадим Зеланд ще е на първо място. Те вече станаха 10 книги, защото скоро прочетох и последната му. Трансърфинг към себе си. Той не спира да твори човека, не спира да прави обучения. Беше дълго време много мистериозна фигура, ние не знаехме как изглежда. Той не обича да се снима, селфита не си прави. Но не качва сторита. Не, няма. Има си център, грижат се негови доверени хора за него и така, но наобщо казано, хора, които за първи път чуват трансърфинг, е нещо, което може да им обедини знания от рода на Кастанеда, учението за Дон Хуан. Какво още така? Най-великият търговец имаше една такава книга, много любима. С трансърфинг към Нирвана, не знам дали... Аз всичките тези книги съм ги чела, които до тук, каквото каза, съм го чела, защото всъщност това са моите учения. Интересното при него и готиното, че той е прагматичен човек на науката, той си е работил като физик. И с бръсначен окъм често използвам това понятие и то е приоритет на рационалните хора, които първи ще прибързат да се изсмеят и да се присмеят на всичко духовно или което емпирично няма как да се докаже поне от първия път, но бръсначен окъм е нещо, което могат да използват и хора, които имат интереси към по-невидимите неща, наречени с общата дума духовност. Сега става все по-популярно, поне за мен, явно съм си насочил там вниманието в TikTok за манифестирането. Ние през отца си манифестирахме наистина на празници, но тази дума се наложи и ще остане трайно. И това, което е в мечтите ти, в желанието, в намерението, да манифестира с цветя, с байрачета, транспаранти в твоята реалност. Вадим Зеланд дава една стройна теория, тя се нарича трансърфинг, най-общо казано. Говори за нещо, което ние познаем от стари окултни книги като егрегор, психологични структури, предполагаемата психична енергия на хората не изчезва, се наслагва под формата на конструкции, които са наречени егрегори, най-популярните егрегора на религиите, на секса, на парите, на бизнеса. Всяка голяма организация, където има тълпа, ето тук обединява и любимото ми знание от Густав Любон, френския психолог, който направи нещо революционно преди повече от век.
мисля, че в началото на 1900-та година дори, психология на тълпите, психология на тълпата, както и се хареса, с едни постулати той, Густав Любон за времето си на мои проучвания доста богат, за да направи такива изследвания и да направи такива фундаменти. Така че при Зеланд аз намерих обобщение, дори ако щете, на любимия Умберто Еко, който е тежка езотерика, окултизъм, прикрита като белетристика и така. Да отговорих на въпроса. Да, отговори ми. Просто аз искам да кажа, че всъщност всички тези книги и транссърфинга е свързано с пътя, как да разгърнем тези потенциали, за които всички само говорим, но много малко тръгваме натам. Всъщност всички тези учения за мен са свързани точно с това, да намерим онази вътрешна сила, която дарява, дава, а всъщност тя дава на нас. Тя и като иззима. личности, да. То няма само даване, то има и взимане. Всъщност взимането, когато според мен е свързано с пътя ти като личност, то те изгражда. Затова аз не мога да го нарека взимане-даване. Всъщност пътя. Така че смятам, че има много какво да си говориме, но Наталия, искаш ли да го питаш нещо, защото този човек наистина може да го питаме всичко. Заплених ли те с трансърфинга? Би ли дава шанс на... Транс. Да. Аз се хванах за нещо друго, точно сега така популярната тема за манифестирането и покрай тенденциите, съответно започва да излизат много и специалисти в областта. Да искаш. Така. И аз също на мен в социалните мрежи, явно алгоритъма ме е надушил и ми предлага всякакви варианти на манифестиране. Има ли правилен начин, по който човек да манифестира? От това, което съм събрал до тук, почти всички са правилни. Както има толкова много бойни изкуства, има толкова много рецепти и книги за готвене. И може би най-свършното звено, за да работи, това е да имаш свободна психична енергия или ресурс. За всеки един бизнес най-важното нещо е ресурс. Най-общо казано, имаме физическа и психическа енергия. Те не са безкрайни, те са лимитирани. Колкото е си як и здрав, колега, можеш ли 4-5 часа да си фитнеса, мога да изкараш. Ама 10 часа, 15 часа, както си тренираш, трудно, нали? Понеже виждам, че прекрасен ви оператор е спортна натура. Да, той говори и прави видеа, може да го гледа. Също, че мога да носиш камъни 2-3 часа, 4. То затова има и работен ден. С психичната енергия е същото, колкото и да си умен или най-умният човек, имаш лимит. И тук какви сентенцията, която съм измъкнал и споделям с вашите зрители, е доколко разпиляваш тази енергия, физическа или психическа. Или за да работят нещата, не е толкова важно метода. Дали ще е най-новия метод на Тесла, или Ванга каза, или тук някаква стара, нова, опакована истина. Ма затваряш очите, па си представяш едни рибки във водата, тук където плуват, нали? Е много популярно. Нали, хора от всяко естество, което ме радва, че споделят своя опит, минават през месианския комплекс, да са топ гурута или желанието им, но всичко това пък е шерване на информация и ти трябва да си береш. Да обираш твоето. Да си береш като братята Роми, къде си берат тухли и да си построяваш твоята къщичка. Но най-важният компонент е свободната енергия, с която да изградиш тази манифестация. Така че да се повторя, не е толкова важна рецептата, продуктите. А в случая за мен продукта, който ще ти даде щастието, манифестирането на удоволствието, имаш това, което искаш, са да не разпиляваш тази психична и физична енергия за глупостия. 99%, чак да не се, но така голяма част, 90%, поне според мен, са интриги, битовизми и неща, които... Няма никакво значение. Но го осъзнаваме късно повечето. И затова е опита и работа ни като психолози да предотвратяваме стъпването на локвата, да измериш колко е дълбока на нашите клиенти, пациенти, които са дошли за адекватна помощ. И е хубаво повечето психолози да сме изяли шамари, да сме проверили локвите или сме почерпили много труд, за да им да е. Така че отговор на въпроса ми е по-скоро рецепти и съвети как да съхраняваш или да разширяваш. Ние затова ходим на фитнес, за да ставаме по-силни, нали? Физически.
По същия начин, с всеки един клиент, освен че му помагаме, той обогатява и нас. Той затова процеса и взимане, и даване, и обогатяване. Да. Така че метода, дали ще се запишеш на джудо, айкидо, карате, борба, кьокушин, това е доколко ти резонира. Как да разбереш какво ти резонира? Това са десетки автори казват. Сърцето е най-верният компас. Следвай страта на сърцето. Още звучи като клише, Не. но за всеки човек е индивидуално това, което наистина те тегли. Ето, Зеланд много добре го казват десетки пъти в десетките му книги. Много лесно ще разбереш дали нещо е твое. Може да разбереш, че не е твое, ако ти се налага да се убеждаваш. Това е за половинка, за бизнес, за каквото и да е. Ако ти се налага да се убеждаваш постоянно, не е твоето. По същия начин и с рецептите, формулите за манифестиране, визуализиране. Има хора, които просто визуализират така, без да са прочели една книга, без да са ходи на нито една менторска програма. Още през 90-те го чух за първи път. То ставаше по-лесно, по-точно за така наречените мутри или тъпта му е лесно. Штрак има кола, Штрак има бизнес. Сега вие сте по-малки, но си спомняте с какви методи и така. Да. Но и за много хора важи. Тогава го чух за първи път тази формула. Тъпта му е лесно и започнах така да рова в детайли, да разбивам. Защо на умните им е трудно? Малко по-трудничко им е. Защо? Защото осъзнават много неща, може би. Имам търговци, с които работи, съм научил много от тях. Ето да кажем, те идват при мен за помощ и аз помагам, защото се връщат и са доволни, изпращат ми други клиенти, но ето какво съм научил от моите клиенти търговци. Имаш 2-3 артикула. Ти сложиш ли му 10-15 артикула, човека почва да се колеба и го губиш като клиент. Имаш синьо или червено, това е. Имаш такъв. Не повече от 4-5 вида сладолет, 4-5 артикула, нали? Това е за повечето бизнеси, нали? Но когато имаш едно огромно меню, той човек се сбърква. И го виждам в повечето ресторанти, в чужбина го виждам по-така изискани ресторанти. Знаеш колко кратко и ясно имаш. Няма какво да се колебаш. Защо го казвам? Същото е когато почваме да пресяваме нещата, да не обидим този, да не засегнем ония, и минавам през един куп предубеждения, докато тъпта му е лесно, той въобще няма, той е като таран, минава през врати, стени и така нататък. Защото аз съм голям почитателка на Зелен и знаеш какво много ми интересно Ти каза, че си прегледала курса за 78 дена Да, трансърфинга. много ми харесва тази книга. Това е квит-сентенция на първите му книги. Кратко, ясно и точно. И това, което до ден днешен ми помага, просто един прочит, беше той говореше за махалата, нали, за матрицата. И всъщност това ще е следващия ми въпрос, но искам да кажа, че само от едно прочитане на тази книга, всеки път, когато спрън червено и бързам, защото, за съжаление, в света, в който живеем, ние бързаме и се смея благодарение на тази книга. Изключително много, защото аз бързам, но той света няма да се промени. Защото аз бързам и имам два избора. Единия да потъна в бързането и в нервите, но когато се сетя за това, което пише там и почвам да се смея, да се усмихвам и веднага излизам от махалото. Добър вариант е и като аудиокнига може да се слуша. Има ли я? Има, да. И то свободно дори. Той Зеланд дори още в първите книги казва, че дори адмирира хора, които пиратски ги качват, защото той е бестселър в десетки страни. Wow. И казва, че няма нищо против. Дори не държи да го цитират. Изключително скромен човек и е факт милионите му продажби и няма нищо против да има и пиратски. Така че има налични са. Това, което исках да кажа, слушайки те, си забравих мисълта. Да. И може да се сета нещо точно във връзка с което. Аз пък си замислих, че това означава, че наистина неговото чисто намерение е това да стигне до повече хора. Точно така, да. И то пак работи за него, защото ти когато се изкефиш на един продукт, отиваш си го купуваш. Така бях на времето съвсем петройките. Като ми родим артиста, музикант, отивам и си правя колекция от DVD, от дискове. До ден днешен съм така. Има аудиокниги, които съм ги прочел, отивам и си купувам книгата. И се радвам, че много хора го правят.
И така е редно. И ми е супер storytelling. кеф, че той дори 2 лева да вземе, нали, защото да дойде до България един западен изпълнител, пак ми е кеф, че съм го и така. А това, което исках да кажа и се сетих, той надгражда много героя на Карлос Кастанеда, Дон Хуан. Има в повечето от разговорите им нещата се повтарят с различни думи. Малко като циганска хипноза в добрия смисъл на дума. 3 пъти по едно и също с различни думи, но звучи горе-долу така това, което ти споделяше за тази, тя е точно битовизъм, случка червено, аз бързам, целият свят е срещу мене. Кастанеда много пъти чува от Дон Хуан, този мъдър индианец, шаман на Гоа от племето Яки, потомствена 27-ма линия на шаманите, магиосници от Древно Мексико и така нататък. Мислиш ли, че животът ти ще продължи вечно? Защо се колебаеш да се промениш? Това ли е най-важното, което трябва да направиш в момента, защото никой не може да ти гарантира дори една секунда повече, че сърцето ти ще бие. Това, което правиш в момента, ето това е най-важното, което постоянно си го повтарям и се смея, нали, Вада, сега това, което ще кажа от монолога на Дон Хуан, това, което правиш в момента, може да е последното нещо в твоя живот. Заслужава ли си да прекараш в тъпо настроение тези последни мигове от твоя живот? Това, което е видимо, е, че имаш човешко тяло. Това е видимото, очевадното. Молдашев, друг мой любим автор и доктор, един от най-добрите очни специалисти. Не знам дали сте чували за Молдашев. Той също събира древно знание от района на Непал, Тибет, изследва теософията в лицето на Блаватска, Рьорих. Това е човек на науката, не твърди, че имаме 4 тела, но те все още са предполагаеми енергийно и така нататък. Но това, което е видимо, е, че ти имаш материално тяло. И то със сигурност не е вечно. Не. А повечето живеем, все едно сме безсмъртни. Това ни припомня и Кастанеда и това го прави и Зеланд. Идеята е, ние не ходим на фитнес, защото живеем с орлите, дори още един ден да имаме или един мек, да го прекараме в тонус и в добра форма. Прав ли съм? Никой не си прави илюзията, че ще живеем вечно, нали? Аз винаги съм казвала и смятам, че вярвам в това нещо, че старостта, тя е част от нас, но е болест. Отвратително. Отвратително. Да, защото смятам, че колкото повече изчистваш емоционалното състояние, както ти сам го каза, толкова повече ти можеш да запазиш духа си, кожата си, нали, всичко, което е свързано с емоцията. Алекс, с така е, но енергията. пак има очевадни реалности, нали? Имах щастието да си разговарям цяла вечер с Джон Кехъл, подсъзнанието може всичко, но има очевадности. Дори спорта, правилното хранене, в най-добрия случай ще даде 20-30 години, нали, да Аз имах изглеждаме, нали, с по-добра се. кожа, здраве, кости, хрущяли, ако щеш. Да кажем, но че има 100 очевадности. години. Има очевадности и те са видими. Нали. Няма тръгна си боядисвам брада или коса. Това е нормално за възрастта ми. Нали. Но забелязвам вече и други неща, които... Не, с годините със сигурност. И аз вече ги забелязвам, дето съм... Но това, за което говорим, за въпросите автори, които цитирахме, ако е вашето, това, което аз мога да споделя от мой опит ме кара да се чувствам много по-добре в това ужасно място, както го наричат любимите ми музиканти от група Marmalade, Reflection of My Life, че земята е terrible place, повтарям го постоянно. Тя е много готина песен, Reflection of My Life, Marmalade, 70-тарска група. Текстът е брутален и един от най-любимите ми. Както ти си спомняш това, аз съм си извадил от Кастанеда, но той Зеланд преповтаря много от това, а Зеланд не твърди, че той е автора. Той каза, че повечето неща ги осъзнава на сън, пресъздава ги, ако ви харесва, вземете си книгата. И така че при Кастанеда много ми харесва, защото той предава думите на Дон Хуан, този Нагуао, който е в завидна форма. Той трябва да е, може би, на 100 години, нали, по свидетелства на хора, които го познат, но изглежда много мускулес и здрав от много по-млади хора и така нататък. Разбира се, че за много хора това е една литературна гениална измислица на Кастанеда, но и в двата случая този човек дали е той или някой друг, прави няма нещо значение. прекрасно за света да е по-добро място. Нещата работят. Ако поне 10% спазваш
от това, което Кастанеда дава. Сега има първите части с пейоти и така нататък, едни опияти. Аз говоря по-скоро, най-любимото ми е последното от творчеството му, активната страна безкрайността. Това е книга от, ако не се лъжа, от 98-99. Той и Кастанеда след това си заминава, но това е най-важното от творчеството. Постоянно правя паралел между Кастанеда и Зеланд, защото са много свързани. Да, те са свързани. Аз и двамата творчеството им е моето творчество и изцяло. Както каза ти, би желала да пресътвориш знанията, които имаш от Зеланд най-вече, но на по-обикновен език. Това каза в предварителния разговор. Всъщност да, защото аз даже съм си го мислила да направя един курс, защото на мен тази книга ми даде много. Това беше първата книга, която защото нямах химикалка и с молив за устни, там подчертавах, но толкова беше подчертана тази книга и доста често ми се случват всъщност нещата, които много ме докосват, като чувството за справедливост, там е обяснено. Много хора ги саботират чувството за справедливост, то направо ги унищожава чувството за справедливост. И там всъщност е описано толкова хубаво. Наистина, книгата е написана за хора, които са много в духовния свят. Нали, хора, които са тръгнали вече по пътя. Не е за начинаещи. Но за това защото, както всички знаете, аз знам да се изразявам по-просто. Даже съм седяла с психолози, които аз половината им речник не го разбирам. Наистина, защото... Аз не, че не го разбирам. Разбираемо. Не по-просто. Да го разбират повече хора. По-голям мащаб от хора и мисля да я обясна тази книга, защото аз смятам, че тази книга може да даде изключително много на всички нас. Желая ти крепкост. Да. Защото трябва да имаш крепкост и да имаш някаква опора и подкрепа, за да направиш. Нали... Аз стигна до 10 книги, мисля, че е предостатъчно и знам какво е пътя, удоволствието да направиш книгата, нали, като творчески процес е удоволствие. Далече от труда. Труда идва при редакцията вече с редакторите, да оправиш запетайки, членове и така нататък. Но след това вече идва нещо, което се нарича труд. Спонсорство, пари, автоспонсорство, въобще пласмент и така нататък. Но минаваш през различни етапи, което е красотата на пътя. Нали, говоря като човек, все пак минал през това да реализирам 10 книги и го казвам с една такава усмивка, както гледам на онзи Еленко, който е бил в детската градина, с неговите победи и така. Вече на съвсем друг етап съм и съвсем други проекти, но последните ми 3 деца съм ги взел за подарък. Много голямо удоволствие, искам много да... Роман, може да си ги размеяте. Това са афоризмите, депрограмиращи сентенции, романа Реалност. Къде да ги покажем? Леле, колко са ти там, аз на другото място. Излязоха заедно и то точно по време на COVID. Искаш ли да ни кажеш по няколко изречения за всяка книга? Всъщност... Кориците говорят много. Авторите, които изброихме, са хора, които много са ми повлияли. Ами първо, 2 книжки са част от една друга поредица с афоризми. Имах 2 книги с афоризми при 10 години. Те се наричаха Първа безплатна обиколка около Слънцето и Втора безплатна обиколка около Слънцето, в чест на Ашли Брилянт, прекрасен автор на афоризми и карикатурист. Той има такава сентенция: живота на Земята е много тежък, ама какво мрънкате всяка година, имате безплатна обиколка около Слънцето. Сега продължението, работното заглавие беше 3 и 4 съответно обиколка около Слънцето, но дойде спонтанно депрограмиращи сентенции. Това са авторски афоризми. Повечето се изписват буквално след всеки един клиент случка, просто ги записвам на телефона най-вече. Прозрение, дори съм се будил от сън да записвам, хилил съм се. Не е точно като ченалинг, по-скоро 2 полукълба си говорят. И така се превърнаха в такива авторски сентенции, афоризми. Минах през периода, където наистина, може и да не съм минал, където истински се дразна, когато... Много неща съм ги споделял във Фейсбук. Много нещата може да сте ги срещали без да знаете, че съм автор, то така и с народното творчество. А това е народно, ма как народно? Някой го измислил, не са го цитирали, не са го зачели, друг да го красил и накрая иде народно творчество. Винаги нещата си имат един източник, автор. Веднага ще цитирам любимият ми
и безсмъртен Ставри Калинов, вечна му памет, имах възможността много разговори да провеждам с него. Един от последните беше, къв автор, бе? Автори. Господ е пръв, ти си втори. Той е източник. Викам, добре бе, Ставри, така е. Ама сега съм го придал във форма. Аз съм този чушур, през който е преминал. Съм му придал тази форма. Аз съм си за авторството. Болезнена тема ми е плагиатството. Трябва да се разграничава от вдъхновението. Нали, всеки е вдъхновен от някой. И така. И може на късмет да отвориш. Много читателите ми споделят, като късметчетата за кафе. Отваря спонтанно на страница и това, което ти се падне, с огромна благодарност към читателите, подчитателите, които ме тагват на сторита за дадения афоризъм за деня, както си пиеш кафенцето и нямаш търпение да видиш късмет и ти се пада късмет. Аз може ли да пробвам? Даже ще се радвам и го прочиташ първото, което виждаш. Да. Напред и нагоре. Добре. Аз мога да прочита и цялото. Това е заглавието. Всеки афоризъм си има заглавие. Така че напред и нагоре не е авторско, то е заглавие на афоризъм, който сега ще го чуем. Да, напред и нагоре. Най-много губиш от живота си, когато гледаш надолу. Нали, това е казано от мъдростта на вековете, но идеята да го вкараш в такава форма. Дай и Наталка да си изкара. Да си изкарам, аз да видим. Първа и втора част. Втора е по-тънка, но по-брутално заредена. Всички аспекти на психологическата гама съм обхванал. То всъщност това е... първата част аз хванах. Може да се чете така. Да, може, пример. Защото ето това примерно. Аз отворих преди малко, на какво отворих много нещо? От нещата съм ги направил да провокират и затова са депрограмиращи, за да излеземе от много от зоната на предразсъдъци. Едното не отхвърля другото. Това, че мама и тате, баба и дядо са били прекрасни родители, не означава, че не са ни заразили. Буквално. С техните меми, с техните неща, които социални те са получили. Норми, в които са отгледани. Да, те са направили много за нас, безспорно. Но има неща, които ако влезем в много от тези афоризми, се стараят да те накарам да се замислиш и да те разсмея и да те депрограмирам. Какъв е твоя късмет? Чакай, аз зачетох се. Аз си почнах да си я чета. Тук пръста ми попадна на следното. Йоан. 4 конници на личния апокалипсис. Кои са те? Алчност до гроб, завист като чума, войнствена ревност и зла лакомия. Тези неща можем да ги виждаме и от огледалото. Нали? Разбира се. Идеята е доколко осъзнаваш, че много от това, което ни дразни в другия то ни дразни, защото то е в нас. Може малко да е останало, но го има. Много е зарибяващо. Всъщност аз обожавам темата, която тук ще каза, илюзиите, които създаваме за себе си. Всъщност пречат да бъдем истински. Много от героите в романа Реалност, с въпросителен, там са се разгърнал да направя почет към онова момче, което бях в началото. 2008 и 2009 почти не слизах от екран, от малкия екран, имах редовни рубрики в национални ефири. Обхваща всичко от психология на успеха до най-откачените теории на конспирации, до факти на конспирацията, родни и световни. Така че хаштаговете отзад, ако можеш да ги прочетеш, обхващат всичко. Идеята е, че стимпънк романа, който претендирам, че съм направил, обхваща всички стилове. Хаштаг Еленко Ангелов, Леонардо Диър. Леонардо Диър. Може да ни кажеш малко и за... Идеята беше да излезе с псевдоним, но разпространителите, най-вече Краси от Book Trading, който това е нещо много приятно за мен е Book Trading, защото благодарение на тях съм по възможност във всички книжарници и разпространен. Трябваше да излезе само с алтер егото ми Леонардо Диър. Я пише, нали, и Еленко Ангелов, и той в самия роман, без да ви го разказвам, има едно разполовяване и така. Една половина. Така че Леонардо Диър, най-общо казано. Идеята беше това да не се издава, но след като това е вече трето издание на романа, претърпя, доста се знае, затова казвам директно. Леонардо, мама Галя от малък ми каза Леонардо, скоро пак я питах, не може да ми каже защо ми каза Леонардо. А Диър идва от Елен.
Да. Ами повече да не издавам, но съм обхванал всички жанрове. Да, Сам си го провъзгласих виждаме. като стимпънк, защото има всичко. Има И мистерия, комедия, когато трилър. публикувам някой отказ, хората се забудат, че е будка в любовен роман, че е екшън, че е криминале, че са откачени теории на конспирацията, че е исторически роман, че е карнавална фантастика. А това са над 60 героя. Всички са свързани, но всичко, което съм правил през годините с такава Дон Кихотовска страст, мога да го кажа, е обединено тук. Даже ще намерите много повече, защото с белетристиката с героите мога да кажа много повече, отколкото те пак много ми позволиха на времето медиите да говоря на теми, които съм дръзнал да говоря. Виждам, че това в момента от години е много популярно, а и безспорен факт, много от теориите на откачените конспирации отдавна са факти, нещо съвсем нормално. И имах лудостта и ентусиазма и подкрепата да го направя, защото без подкрепа на близки хора нямаше как да се реализира. И сега ми остава следващото издание. Разбира се, ще има продължение, но може да е след 20 години. Когато му дойде времето, със сигурност. Аз съм много благодарна за тези подаръци, защото всяка книгата обогатява с опитността на някой и ни дава стимул да създаваме собствен опит. Има някои хора са буквално фри. Как си го направил? То всичко позна. Викам, той е като зодиите, която и зоди да ти прочета, но на принципа на синхронностите, нали, колективното несъзнавано, ти попадаш точно на това, което ти е, или просто се заслучай. Ти същото можеш да го получиш от случайен разговор, дали от най-невзрачните хора на опашката на улица. Може. Просто слушай се. Много мъдреци, като кажа много десетки, казват по един и същи начин следното, което ще кажа. Айде, млъкни малко, имаш 2 уши, 1 уста, слушай малко повече. Все още се уча на това нещо. Нали, не случайно имаш 2 уши. Слушай малко повече и живеем в една фрактална вселена, безспорно доказана от Мал де Брод, като математически модел. Модел в модел в модел в модел. Виждаме го абсолютно навсякъде. Едно ДНК съдържа тебе. Модел, който съдържа. И в тази фрактална вселена ти може да получиш отговорите на абсолютно всичко, стига да мога да го разчетеш. Ето това е много... Токът е съществувал още по времето на динозаврите, но никой не се е сетил да сложи четки, да се върти ротор, статор, колектор и така нататък. Да, тук за това е важно да бъдем съзнателни, за да може да творим, защото това да бъдеш съзнателен ражда вече от личността, ражда творчество. Съзнателен, сега се замислям, като кажа съзнателен, ти какво разбираш под съзнателен? Това щях да ти питам и аз. Да, ма не каза да те питам. Да. Съзнателен, това е за мен в днешно време. Хората са доста еродирани, интелигентни. Това е знанието. Съзнанието е вече продължението на това. Тоест, това е вече следващото ниво. Съзнанието е първо естествено почваме от осъзнаването и опознаването на себе си, и след това идва всичко във външния свят. За мен съзнаването е първата крачка, която трябва да направим, когато тръгнем по пътя към някаква промяна или дори да не е промяна, към някаква цел, когато вървим. Това е основното. Аз, понеже сега, като не ми се пишат книги, правя песни. И благодарение на прекрасни изкуствени интелекти, програми за генериране на музика, съм вече с 340 парчета, 100 авторски. Сложиха му регулации, беше време. На любими парчета съм направил кавери или мешап, смесил съм рокаджийски, рап, фънк, но на сърце си ми е регето. Реге, българско реге. И имам парчета, едно от тях, текстът е следния, то даже май и афоризъм, знание е да учиш нещо всеки ден, но мъдрост е да го прилагаш. Пее изкуствен интелект, който ще пее с моя глас след време. Не толкова далече в бъдещето. Пък може да се науча да пея до тогава. Може. Да. Да, между другото стана всичко много дигитално и много така за мен по-лесно. Е прекрасно. Да. Хората виждаха същата заплаха, учителите ни, родителите ни. 80-те години, това, което сега хората са в паника от изкуствен интелект, бяха в паника от калкулатори, които нахлуха и имахме и часовници. Ментета на Касио, къде е някое истинско, но на часовниците това беше върха на технологиите.
Имаше много компактни, дори с слънчеви батерии, като календарче. Това го имаш още 80-те години. За нас това беше това, което е сега за децата последния модел смарт телефон, да кажем. И се въвеждаха такива наредби в училище, това ще ни затъпи, ще ни унищожи въобще мозъчните гънки, калкулатора, как може и така нататък. Аз гледам в момента по същия начин. Това, ако имаш съзнание, ще цени отлични инструменти. Всъщност... Всички инструменти на изкуствения интелект, те се развиват с часове, виждате. Факт. Да, аз понеже преди малко точно това казах, ние живеем в свят, в който е много лесно достъпна всякаква информация. И наистина днешният човек е много информиран, но не осъзнат. Това, което виждам, аз опитвам се да гледам винаги смешното, положителното, светлото. Това, за което говориш, е едно информационно блато. Точно така. Информационно бунище. Но пък то прави играта по-интересна. За кой обаче? Скоро го дах този пример. Един пич, жена му изхвърлила компютъра, вътре на този хард диск има за милиони биткоини. В милиони. И сега го търсят на много бунище, човека плаща заплати да го търсят, но вината не е толкова отдавна. Не знам дали са го намерили още. Горе-долу фрактално е същото да сърфираш, както го нарича Зеланд, в този свят и да намираш неща, които работят за теб и за твоите близки. Като си оправим, всички искаме да сме пичове, и дамите са пичове, ама да си пича, ама не за сметка на семейство, на близки, да градиш щастието си на печала на другите. Скоро го казах, не помня в кой подкаст. Заиграл съм се и в книгите. Виж как е кодирано печалба. Много често е на печал. Да. Много от хората постигат в материалния свят и в духовния дори неща, които стрували си печала. Това за мен е част от съзнанието. Да го видим и да му обърнем внимание, защото трудно според се мен виждат неща, които емпирично трудно се доказват. Да, точно, защото духовността, да кажем, тази мощна сила, която аз наричам духовност, с връзката с началото, да можеш да я канализираш чрез ума. Точно така. Много ми хареса как го каза. Това за мен е съзнателно. Виж, каква асоциация направих с кундалини. Да. Тази предполагаема за много хора сила, за други абсолютно реална. Да. Кундалини, резервуар, тук отдолу и мъже и жени, която трябва да се канализира правилно, иначе изтрещяваш. Да. Буквално изтрещяваш, затова си има техники от векове, как се канализира. Тантра и всички тези учения. Разбира се, за повече от половината човечество това са магическо мислене и така нататък. И това е тяхно право. И точно за това трябва да го има този контраст. И ти сам да усетиш какво ти резонира, как се усещаш. Нека пак да се повторя. С нещо, което Зеланд много ми помогна. Ако трябва да се убеждаваш, не е пич твоето. Да, това е изключително... Добре, ти вече си доктор, хирург, ако щеш, или сериозен преподавател в... Нищо не ти пречи като хоби, пък ако ти резонират някакви духовни практики или литература, ти си търсиш, но не да се налагаш. Тази война между наука и духовно е смешна. Не си не е смешна. Тя винаги пътя е средния път, да се обединяват. Сам излезе жезъла на Хермес, как се преплитат като ДНК тези. То за това има 3 нива. Ум, душа и тяло. Различни школи могат да ти изкарат и 5, и 6, 7, но е хубаво да се групират. Но ето, опитвам да стъпвам здраво на земята, защото за нея имам веднага доказателство. Аз не вярвам в закона на гравитацията. Аз знам, че той съществува. Той е неизбежен. Дори най-големият престъпник, който нарушава законите, спазва закона за гравитацията, така ли? Така че най-очевидното да поразсъждаваме къде е това съзнание, като говорим вече толкова време за съзнанието. Съвременната наука може да ти каже лява хемисфера за какво отговаря, дясна е повече творческо мислене, двигателен център, предния лоб, най-голямото изобретение на еволюцията. Но къде е центъра на съзнанието? Къде си ти? Според мен това, което казах и преди малко, е точно връзката между силата на духа, тази, която не може да се докаже, и всъщност нашия ум, функцията на ума по средата.
със сигурност е по средата на това, което исках да Между кажа, тези че неща. конвенционалната, традиционната наука, дори конкретно медицината, анатомия, физиология, няма център на съзнанието, няма център на мисълта. Няма, доказано няма. Нали, знаем сърцето за какво отговаря, черния дроб, жлъчката, но къде ти е центъра на мисълта? Има нещо, което ми е много любимо. То е едно много бързо упражнение. Нека ви го споделя, не знам дали съм го казал. Можеш така да определиш хората. Представи си, че аз съм просто един глас отгоре. Ако искате извънземен дух, какъвто ви се харесва. И права контакт е без да се шашкаш. И казвам здравей. Здравей. Къде се намираш? Нали, ще го ускоря бързо. Това може да бъде 1 час медитация, но се прави като медитативна форма. Ти казваш ми къде се намирам? На планетата Земя. Тази третата от Слънцето. Да. По-точно. Европа. По-точно къде? Тук в Надежда 2. Да. Ама къде си виждаме ни футиойли ми? Аз съм на розовия, съм на белия. Добре, къде се намираш? Виждам тяло, крайници. В краката ли си? Не. Примерно ги отстраняваме. В ръцете ли си? Не. И сега вече тук е тънкият момент, когато стигаш сърцето и мозъка, къде се намираш? Тя може да продължи 2 часа, с така мога ти я разбия. Да, това пак е свързано с трансовизия. Не знам, чували ли сте? На мен това нещо много ми въздейства, когато бях на един такъв ретрит. Това е нещо много, много, много древно и в един момент човек трябва да избере къде се намира. Тук, когато най-често казваме аз бях, аз го направих. Аз ли бе? Това пак е или свързано е тук? с... Повечето хора и не по-малко ни избират да са тук, сърдецето, предполагаем е сърдечен, атоми, така както казваме с езика на тялото, аз бях. Повечето хора си казват, не, аз съм тук в предния лоб. Нали, къде си? И пак почваме да разбиваме, махаме вляв или десен, да кажем си избрал главата, стигаш до мозъка, лява, дясна хемисфера ми и в лявата тук. И стигаш до последния атом, къде си ти? Хора, които са избрали сърцето, ще махнем аорти, ще стигнем до всеки един сърдечен последен атом. Къде се намираш ти? Но тук за мен това пак е направено като практика, за да можеш да осъзнаеш и почувстваш, че ние сме в цялото, а не в материята, защото тук, много по-голямо точно тяло. Така. Това е пак подсъзнателен сърфинг, нали, който всъщност пак дава на личността знание, че ти си повече от това. Има една интересна, ти надали ако си прегледала, нали, този бърз курс на Зеланд, той при него кое е по-различното, нали, сравнявам го с десетки книги по темата, той за подсъзнанието и душата малко ги обединява, не малко, ами много. За него душата по-скоро е подсъзнанието. За мен също, абсолютно. Да. Аз съм едно към едно с него тук. Докато в повечето езотерични, окултни и всякакви духовни практики, все повече натежава една теза. Проследявам нещата и от векове до днес, е нещо, което е извън тялото, по-скоро обгражда тялото. Но по-нататък, вече последната си книга, сега ще ви издавам, Зеланд малко прави крачка в страни, почва да говори за едно нещо, което пак не го нарича душа, но нещо енергийно, има едни упражнения с нещо, което е за теб, което намирам в много древни текстове още преди Христа. Че по-скоро душата те обгражда, но пък повечето по-малки или големи веднага правим препратка към аватара на компютърната игра. Аватарът ти нали, героя на екрана, ти си тук с мишката с клавиатурата или с джойстика и нещата много си приличат така пак фрактално. Всъщност моето вярване за живота е, че душата ни обгражда. Аз смятам, че ние сме частичко от всичкото, а всичкото е енергията. Замисли ли се върху това, което казах? Много пъти сте го използвали като всеки нормален човек. Аз защо сочим тук? Струва си да се замисли човек. И християнството говори, и много други космогони, че тук има Божия частица и така нататък. Но езика на тялото. Аз. Що не кажеш аз бях? Аз ли бе? Нали? А казваш аз. Да. Аз ли? Казваме винаги така и това е още от преди Христа със сигурност. Сега, след Христа има един жест в любим български исторически филм по времето на Величието на Хана. Като деца много се смеехме, но те са такива грешки, които ги има във всеки филм.
влиза един от героите и казва на Хана: Ювиги, кое време стана? Нали, говорим за нещо. Седми век. Кое време стана? Да. Няма часовници. Да, всъщност езика на тялото, то говори много. Понякога несъзнателно говори много. Ами, това е съвременните профайлъри. Добре, аз искам да ти задам един много така интересен въпрос. И аз после искам да ти задам. Аз искам да задавам въпроси. Какво за теб е любов? Така. В дълбочината на... съм си като афоризъм да говоря на моите въображаем син, че това е част от книгата, но книгата съм аз. Че любовта е огромна табела, светеща, нещо като Лас Вегас и няма как да я пропуснеш. Иначе така задавам въпроса, заклевам се като Бойко. Първото нещо, което ми излезе 90-те години, откачахме на What is love, baby, don't hurt me. Което има вече десетки ремейки. Никой не може да ти каже със сигурност какво е любовта. Никой не може да ти каже какво е щастието. Ами за мен любовта на този етап и това, което имам в момента и вече е мъдростта на бялата ми брада е да му се радвам повече и да мога да го задържа, но не на всяка цена, защото сега повече от всякога се чувствам балансиран. Девалвацията на тия години, които съм вече на думата обичам те или влюбен съм, е огромна. Казвали сме толкова пъти обичам, а то накрая само бич. И е много помпозно, дори на моята крехка възраст да говоря какво е любовта. Може би, когато си тръгваме от тук, със сигурност ще разбереме какво е любов. Но конкретно, за да ти отговоря айде, няма да цитирам себе си, ще цитирам Екзюпери, едно от най-великите неща. Той казва, че любовта за двама говоря. Да. Мъж, жена, кой как се избере вече. Любовта трябва, хубаво е, както ви се хареса, но да е врата, през която преминавате, а не стена, в която се блъскате. Чували ли сте? Да, от малкото известите, но със сигурност е на Екзюпери. Аз съм го парафразирал, че двама трябва да са заедно само ако им е готино. То отговарям ти на въпроса, какво е за мен любовта ми, трябва ти е готино, в момента ми е готино. Може би е любов. Има и такава песен. Всъщност той преди малко каза, ако трябва да се запиташ, ако ти е трудно или ако е не, за мен няма да се питаш какво каза. Ако трябва да се убеждаваш. Да, ако трябва да се убеждаваш, значи не е за теб, то е свързано с това, което каза. Понякога минават десетки предполагаеми животи, докато ти дойде кълъм, пък той в училище е същото. Искате ли аз да ви кажа и след това да си ми зададе въпроса, защото какво е любов? Какво е любов? Аз ще съм много простичка и разбираема. Всичко е любов. Тази книга може да е любов. Водата е любов. Храната е любов. Въпрос на възприятие. Това разговор е любов. Много хипарски звучи. Ами всичко може да е любов. Скоро, кога беше заиграх с любимите ми Beatles, един от най-популярните им хитове, All We Need Is Love. Не е вярно. All We Need Is кислород. Ами кислорода също може да е любов. Дишиш любов. Възприятието, как възприемаш случващото се, може би е любов. Любовта е чувство. И вече е въпрос на избор като затова личност. Затова се заиграх от деве и с популярната песен на Hathaway Baby Don't Hurt Me, What is Love и Обич на български, играта на думи, която наследих от великия Ставри Калинов. Обич, по-скоро корена идва от бич, от наказание. Любима седемстарска песен Love Hurts. Не знам дали сещате. Да запея ли? Запей. Love Hurts. Не, пей, защото изкуственият интелект скоро ще дойде. Имам изкуствен интелект, преработих това припевче Love Hurts и все още търся авторите, за да мога да ги цитирам на най-кратките любовни романи. Песента се казва Секунди за любовни романи. Мога да ви я пусна, сега трябва да я търся след записа, но накратко припева с изкуствен интелект прекрасен и има речитатив от най-кратките любовни романи. Все още търся и ако може някой от вашите
зрители да ми подскажат кои са авторите на нещата, които току-що ще изброя. Най-много първо се впечатлих от книга с едно изречение. Чува ли сте? Не. Ето ще започна с първото, което ме впечатли. Готови ли сте? Да. Съжалявам, войнич. Обувките ги продаваме само по чифт. Това е нещо, което може 3 часа да направиш филм. Спасяването на редни края и така. Но само с едно изречение. Изкефи ли ви, пичове? Да. А за любовните романи занесох рози вкъщи. Ключът не влизаш. Тук може да се разгърне в 2 сезона. Какво още? Как така не приемате венчални хълки обратно? Моля резервацията за златната сватба. Място за един. Ето аз дори настръхвам. Аз не стръхнах. И търся кой автор. Не съм аз автор. Аз го направих на песен. Още малко да напредне изкуствен интелект. Ще ги пусна. Аз съм готов с поне 10 албума. Казвам го не преувеличено. Така че това е нещо, което най-много ми доставя от дете музиката, но вече съм като принц, вече му памет. Когато искам хубава музика, просто я създаваш. Правя го за близки приятели и за мен си най-вече. Което всъщност е творчество и аз много от афоризмите стават песни. Дани, който е с мен от Rise and Thrive, той е така от първите фокус групи, които му се налага да ги слуша. И е добра обратна връзка. Да, наистина е добра обратна връзка. Време е да си зададеш въпроса, че съм леко стресната от преди малко. От кое? От въпросите, шегувам се, разбира се. Ами аз по-скоро като пинг-понг бих ти го върнал, но ти така обобщи всичко част на втори план, още мисля, че всичко е любов, това е любов. Супер, че си се замислил. И наистина това е част, дори да не отиваш на крайността на розовите очила, със сигурност това ще донесе много повече щастие, ако послушаш колежката психолог, че everything is love, защото ако кажеш всичко е мъка и страдание, както принц Гуатама Буда, всичко е страдание, мъка сме родени. За много хора реалността и днес за мъка сме родени. Да обобщим това, което говорихме до тук. Абе, пич, ти да не си в бойното поле на Украйна, да не си в Палестина, пичега. Ти си в България, какъв ти е проблема? Нали? 90% нещата, които ни унищожават, това са битови змии впазват. Ето още една заигравка, която я повтаря, може би всеки подкаст. То само аз си се смея. Битови змии впазват. Това са моделите на поведението, обичащите ни, иначе мама, тата и така. Така че въпросът ми към тебе, дай да някакъв нов. Абе, какво стана с теб? 5 години съм те виждал. Чукнах как беше? Инстаграмнахте, ти си спечелила Мастер-шеф ли? Какво? Да, спечелих телевизия гледам само сутрин набързо. Да. Какво се случва с теб? Ние се засякахме на една сватба, благодаря на Венци от Оторутка. Да, аз 5 години ти потъна, не съм те виждал. Да, всъщност най-вероятно, защото не гледаш телевизия. Сега Дани ми казва, че си била в един формат, където и ме канеха къща на инфлуенсърите. Да, значи аз съм била и в Ергенът, не знам дали си го гледал първи сезон. Много малко гледах. Всъщност оттам. Там какво печели ли? Всъщност отказах му Роза накрая. Ти му отказа? Да. Like a boss. Тя е победителката на публиката. Всъщност победителката на публиката. Станах, оттам почнах да развивам себе си, след това ме поканиха когато се запознахме, не беше завършила психология. Не. Ето виж. Така че въпрос ми е какво става? Всъщност най-вероятно съм учила тогава, ако е било преди 5 години. Да, преди 5 години. Да, ако е било преди толкова, съм учила вече. Да, вече съм завършил психолог, дипломиран. Отделно реалити доста съм била в Hell's Kitchen. Hell's Kitchen. Hell's Kitchen, златния отбор. Всъщност успях да развия и моите умения. Като... Това го печелиш? Да, не го печеля. Къща на инфлуенсърите, защото са ме канали на кастинг, съм припадал от смях. YouTube. Там си ходи в къщата? Да, бях 1 месец. Тръгнах си 2 дена преди. Аз им казах една вечер само, не повече. Всъщност, да, да ти кажа, като продукция, мисля, че е в тази, която не е моята продукция, защото въобще не се дава това, което се случва. Така че не си изпуснал нищо. И ето ни тук пак заедно. Да, не си изпуснал. А ти би ли участвала в тези нейни медийни приключения? Защото виждам и нюансите малко. Които не се спират при мен въобще. И така публично би ли желала?
Ами аз много съм си мислила върху този въпрос и мисля, че не е моето, но си имам моите причини да не го искам това. Защото аз съм на мнение, че когато един човек иска слава, той трябва да знае защо я иска. Виж как и отива на Окей. Аз уважавам правото на избор на всеки един човек. На този етап от живота ми, защото има едно единствено нещо, което е сигурно в този свят и това, че всичко е променливо. Но на този етап от живота си аз не знам какво да я правя тази слава, ако я получа и затова по-добре да не я искам. Когато си усетиш. Ако я усетя. Да. Не знам дали ще дойде такъв момент. Ако дойде, то ще е с цел да достигна до повече хора, за да мога да помогна на повече хора. Когато това би било. Когато съм готова, да. Всъщност ние винаги първо трябва да помогнем на себе си, преди да тръгнем да помагаме на който да било. Ето нещо от мъдростта на вековете, то по-скоро тенденция обущара ходил бос. Банкера, що не ходи без пари, бе. Да, това не е адекватно за мен. Всъщност популярността дойде при мен неочаквано, но мислейки през призмата на човек днес, аз все едно съм се подготвила в годините. Видях един зрещ, ние прекарахме на тази готина сватба почти цяла вечер. Да, ни бяхме. И аз го виждах, ти ходеше на ретрити, влагаше в себе си, да, и продължавам. И тогава 5 години са, да. Точно, и след това седно някакси, това е трябвало да се случи. Знаеш, аз случи. Одея му казах на Дани, поглеждах за малко Ергена, обаче не го свързах с теб. Сега се сещам, че съм те виждал. Как бе, познавам го някъде това момиче, но не го свързах с теб. Да. Точно да ти казах, че... Но факт е, че попитах няколко души във фитнеса вчера, познавате хората. Алекс, ти все по събития такива хващаш някакви контакти. Ние с теб също се запознахме на едно кръщане и един рожден ден. Да, и аз си ги хващам. И кой даде прав идеята да правите заедно Дзен? Не, Дзена си е мой проект. Да, той е мой проект. Аз отидох да се запозная с нея. И от приказка на приказка. Всъщност... Кой каша? Ергенката? Не. Първо тя когато беше в Ергена, аз бях по майчинство и нямах какво да правя. Тогава все още гледах телевизия. Какво да правиш? Хора се вида с гърдева. И всъщност аз от тогава наистина я харесвам Алекс. Сега години по-късно вече като се запознахме, аз поех инициативата да поканя в моето предаване, понеже имам предаване по телевизията, в телевизия СКАТ. Но то е свързано само с зависимости, там по-тясно ниширано. Той като психолог, между другото, може да бъде перфектен гост. Безумни предавания с Тео Ангелов, поздрави, ако ни... По 3 часа предавания. Това ти говоря 2009 и 2008. По 3 часа ефир. Шефа се обади. Може ли още един час? Това бяха подкасти. Това беше нещо нечувано. 3 часа Тео Ангелов. Новата телевизия, подкастите. Да, новата. Не е новата, аз даже отдеве май бил. Как то вече утвърдената. Да, всъщност утвърдената да го кажа. Хората шофират в колата си, пускат някой подкаст. Ще гостувам и на вашите колеги от Late Night Podcast. Много са готини, гледайте ги. И вече по-възрастни хора са по клиенти, по близки наборите от вече възрастни, на 50 години. Си имат смарт телевизори, са и по нашите. Каква телевизия? То е обидно да гледаш тия реклами. Сега той при вас трябва да има някоя друга реклама, но не е толкова нагло, както са най-популярните телевизии. Те не са национални. Те сами са фукат, че са национални, те са само с национален обхват. И това е обида не за интелекта, за душичката ти. Целият този рекламен блок. И тук нещо с темата трансърфинг. Там много на 25-я кадър, както всички знаеме, внушенията, които дава телевизора, всъщност са много вредни за нас. Съвсем друго ниво са, Алекс. Това е... Що ме разсъкратено и го знаеме, това е от 70-те години, нещата вече са на съвсем друго ниво. Все повече родители, десетки и през годините имам такива случаи, деца, аутистчета със сигурност, но и по-малки деца са толкова сензитивни, дори телевизора да е на мют, дали ще има анимация, музика. В момента, в който почне рекламния блок, те са веднага така. Тук говорим за едни предполагаеми честоти, но трябва инженери да говоря за тия теми, аз съм си събрал. Истината е, че най-яките предавания съм направил не когато съм бил в ефира с много моя фокус, близка на сърцето ми група, на всякакви теми, от НЛО до подобни предполагаеми, брейнвошинги и така нататък, но 25-я кадър е нещо много отживяло.
аз го казвам, защото повече, че го повече хора е познато. Има го, но представи си на какво ниво. Разбираш, че са ми отговорили хора на много високо ниво, технически, как става и съм го проучил. Затова много хора усете ме да не гледат телевизия, защото той е като хипноза. Точно това иска да кажа. Хипнотерапевт. Да, 70% от хората са податливи на хипноз. Ма 30% абсурд. По същия начин и с каквито честоти да ме блъскаш, аз фанта няма си взема. Само, че хипноза е физиологичен процес. Не, аз просто мога да му накарам да влезе вътре от 12 до 14 пъти дневно. Всеки един човек изпада в хипноза. Той е по-скоро транс. Точно така. То е хипнотично състояние, което всъщност всички ние го притежаваме. И всъщност защо споменах 25-я кадър, защото там се получават едни внушения. И когато това, което се внушава е тревожност, катастрофи, страх, тогава ние се запълваме с това нещо на подсъзнателно ниво. И нека да кажем, уважаеми зрител, как се запълваме. Всяка една стотна, не секунда, зависимост от това, което говориш, гледаш или мислиш, ти произвеждаш съответните невропептиди, те си се сглавят неврохормони и изведнъж имам буца в гърлото, имам буца в стомаха. Това отдавна е нещо съвсем нормално. Ненормалното става нормално. 80% от така наречените новини, световни и родни, да са свързани изцяло с отрицателни събития. Не, че не вкарват нещо, но ето какъв пример ще дам от вековете. Най-прекрасното вино. Една капка катран да сложиш, а тук обратното. В една каца катран ти да сложиш една чаша в хубаво вино. Така че това, което ни запълва, е нещо съвсем видимо и емпирично доказуемо. Това е химията, която всяка една секунда нашите жлези извършва секреция. Точно така, свързано е с физиология. Така че дори да няма предполагаеми честоти, които казах, десетки примери, аз го наблюдавам, че имам и близки такива, децата изпадат в ужас в момента, в който тръгне реклама на газирана напитка или на каквото и да е друго. Той с гръб, телевизора е мютнат. И то го усеща. Това са десетки такива случаи. Да, наистина, това е много интересно и трябва да се задълбаем, поне аз, защото ми е интересно. Какво задълбаваш? Направо го изключваш от разклонителя. Или го включваш на YouTube и гледаш вашия подкаст. На мен ми е интересен ефекта. Ефекта как влияе на хората, защото това трябва, колкото повече се дава, толкова повече хората ще са съзнателни в случващото се. Асоциативно ми идва Оби-Лан Кеноби от най-първия филм, който стартира с 4-та серия. Силата има власт над слабите умове. Да, тук важи същото. Само, че това се развива. Аз съм много съгласна с това, което каза, но за да може да се развива едно нещо, ние трябва да даме знания. Човек трябва да се развие, наистина да осъзнае, че на мен ми е лесно да го напише като афоризъм. Не се докосвай до нещо, което ти го рекламират по съвременните медии за нищо на света, нали, за игравка с думи. Но човек е хубаво да се замисли или да влезе в конкретика, защото аз като човек не излизаш от телевизията преди. Много добре знам. И ти с един клик може да се информираш колко струва един рекламен блок и дадения продукт, фирма, корпорация дава милиони, някои дават мултимилиони. Вместо да ги вложат в качество, какво ти се пробутва, пич? Това са процеси. Избора пак си е твой. Така е. Много ти благодаря за този разговор, за книгите, полезен. Защото ще са много полезни за всички нас. Ще слагате ли такива рилове с надписи, казваш нещо умно, гледаш към камерата? Да, ще слагаме. Музика. Те всички правят така. Как станел ли станел? Тъмнела е замислен, дърпаш, но такива кратки рилове с нещо мъдро от госта. Мъдро. И после отваряш епизода как ви всичките ние много готини рилчета имаме, така че е хубаво количественото натрупване, което има в момента и в роден и световен мащаб на подкасти. Много се радвам. Нали, сега, дори не се докоснах до нивото wannabe. Това е прекрасно, че имаме тези инструменти, всеки си е медия и то ще е естествен процес, количество натрупване ще останат най-качествените. Или пък най-хитрите с маркетинг. Надали. Хората вече все по-трудно могат да ги манипулираш и да ги лъжеш и когато правите нещо от сърце, няма как да не ви се получи. Ма да купуваш лайкове, гледания, това са глупости, които кой лъжеш? Да, абсолютно не. Понякога са нужни такива хитрости, но
Когато го правиш истински, с кеф, няма как да не ти се получи. Твоите хора Благодаря ще ви да още разпределят. веднъж. Ние много ти благодарим, Ние много Наталика, ти благодаря. И само успехи. Пълен Пълен дзен. На Деца теб също. Ето виж, току-що фърлих баластра. Това ще го изрежете ли? Не. Шоколад хапнах и когато човек говори много, се получава слюнка. Ма И това са нормални неща в преглъщаш. живота. Да, но идеята е за последен финал от ефекта да направиш ефект. Нали? Ето аз съм един достоен наследник на вечна му памет професор Вучков, който често чуваше. И имах нали, възможността да си говорим, пока им казах, професор, ядете ли нещо сладко, нали, не дейте, защото аз обучавам моите клиенти за презентационни умения, които аз не спазих, хапнах сладко и когато ядеш сладко и говориш, тя слюнката ще дойде още на 10-та минута и мога да хвърлиш баластричка. Така че веднага самоирония, това е край, изложил си се хвърли баластра и така благодаря ви за... Аз ти благодаря и на Наталика, благодаря ти.